Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси. В тази сесия ми се ще да се върна към въпроса или по-скоро темите, които повдига Атанас Стоилов. Те са свързани с новия шампионат във Формула Е, който започва септември месец тази година на пистата, по-скоро в град Пекин, тъй като състезанието ще бъде по улиците на града. Та още малко информация. През миналата година ние направихме в списанието един специален материал за Формула Е. Сега ще има още допълнителна информация в следващите ни броеве, защото първенството и колите, които ще участват в него, изобщо целият формат е наистина много интересен. Само няколко така штриха ще хвърля към самите автомобили и самите състезания. Те ще се провеждат само в един ден. Всичко ще бъде в съботата, преди така да може града в неделния ден да бъде освободен от всички съоръжения, които ще формират съответните писти. Ще има тренировки, квалификации и състезания, като напълно електрическите автомобили ще бъдат на разположение на пилотите по много интересен начин. В хода на самите състезания, които ще продължават не повече от един час, пилотите ще могат да сменят колите си с заредени батерии, но гумите трябва да бъдат едни и същи в цялата дистанция. В същото време в квалификацията всички ще участват на групи, така че да може да не си пречат и да се постигат възможно най-добрите резултати. Ще има разпределение на точките така както е в Формула 1, изобщо в по-голямата част от шампионатите на FIA, 25 точки за победа, 18 за второ място, 15 за трето и така нататък и така нататък. 10 надпревари в 10 изключително популярни, големи, световни града. Ще включва календара на шампионата, ще завърши до година, чак през юни месец в Лондон. Целта на първенството, начинът по който е изградена цялата структура, е безкрайно интересна. Двама души, които така са доста известни, Алехандро Агак и Фредерик Васьор, са в основата на проекта. Автомобилите се правят от една компания, свързана с Рено. Задвижващата система реално е на Макларен, но батериите и устройството, което доставя ток в тях, е на Уилямс. Пилотите и отборите, които ще участват, са наистина световно известни. Това е част също от въпроса, темите повдигнати от Атанас Стоилов, кои ще участват. Мисля, че една най-малка част от състезателите вече са известни, примерно Хаймел Герсуари, Самбър, Бруно Сено, Карун Чандок ще кара, Франк Монтани, Лукас Ди Граси, който направи първите тестове. Самите отбори са много сериозни, значи, примерно Андрети ще участва, който знаете в Съединените щати е институция, цялата фамилия Андрети. По същия начин е и с отбора на Dragon Racing, който пък е на Пенски, на сина на Роджер Пенски е. Апт, прочути отбор от DTM, изобщо от автомобилните състезания в Германия също. Вентури, Дамс, където са Ален Прост и Жан-Пол Дрио. Просто със сигурност ще бъде много интересно, тъй като силите би трябвало да са изравнени. Състезанията са различни като формат, никога до сега не се е провеждало нещо подобно. Още малко за колите, какво да отбележа, че те ще се разполагат, нали, с електродвигатели 133 кВт, които могат да станат 200 кВт, но само при натискане на бутона за изпреварване, което означава от 180 до 270 конски сили, ускорение от 0 до 100 км в час 2,9 секунди. Интересно е това, че например 225 км в час ще е максималната скорост, до която ще достигат колите. Карбонови кокпити. Със сигурност ще е интересно и нещо напълно различно в цялата история на спорта. Ще има много интересно замерване на звука
който трябва да бъде, мисля, че от порядъка на 60 децибела, тъй че все пак няма да бъде абсолютно тихо по време на самите състезания. Любопитни сме всички да видим какво точно ще представлява този нов световен шампионат. Мисля, че действително ще има какво да се наблюдава. Имаше въпрос преди месеци дали някои от българските телевизии ще предава състезанията. За сега нямам такава информация, но мисля, че ФИА има амбицията да освободи напълно възможността да се гледат състезанията в интернет. Не знам точно как стоят нещата с правата и какво ще се случи, но съвсем скоро ще разберем и това. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.